В платформи като TikTok трябва да направим само един жест и вече гледаме следващото видео. Твърде лесно е. Направете видеята си по-интересни, като слагате малки изненади за зрителя на всеки 2-3 секунди от видеото. Ето как. Ако видеото ви е монотонно, говорите пред камера и кадър не се променя много, на зрителя може да му стане скучно и съответно да си пусне друго видео. Но има няколко техники, които може да направите в монтажа, за да задържите вниманието на зрителя по-дълго време. Например, може да приближите кадъра в монтажа и съответно след това да го увеличите отново. Да изпишете надпис или да сложите някаква графика, картинка или стикер. Може да пуснете и така наречения B-roll. Това е когато запазите гласа, който говори от оригиналното видео, но покажете друг кадър, който унагледява казаното. Може да редувате тези техники и да ги използвате, когато е подходящ контекста. Всяка такава промяна от първоначалния кадър задържа вниманието, като дава нещо неочаквано за гледане на зрителя, като поредица от малки изненади през цялото продължение.